Един Бог, една истина, много тълкователи. Наистината няма нужда от тълкуване. Тя е това, което е, нищо повече. Гледайте предаването "Истината" с мен, Мирена Филипова, всяка неделя точно в 10:30 в ефира на телевизия Алфа. Телевизията на истината. Партия „Атака” ще влезе в следващия парламент и ще има народен представител от Русе. Това заяви народният представител от „Атака” и заместник-председател на партията Десислав Чуколов на пресконференция в Русе. В Придонския град националистът направи равносметка на изминаващия мандат на 42-то Народно събрание. Той заяви, че патриотите предпочитат да бъдат сред хората, не в този парламент, в който не се случва нищо предимно. Знаете, това Народно събрание, 42-то Народно събрание през този мандат, единствената комисия, която се действаше, беше комисията, ръководена от колегата Владислав Лаков, народен представител от „Атака”. Владислав Лаков, който проведе едно дълбочено, изчерпателно разследване, което доказа, че управлението на Бойко Борисов, самия Бойко Борисов, е хвърлял милиони, за да хвърчи с Авиокар 28. Нямаше скандал тогава, нали? Така приехте като нещо като даденост. Единствената редица, която можа да се направи на това управление, беше благодарение на „Атака”. Единственото решение на това Народно събрание, което беше народополезно, беше инициираното от „Атака” решение за мораториум за продажба на земеделска земя, на българска земя на чужденци. Трябва да направим тази равносметка, длъжни сме да я направим. Чуколов заяви, че по време на обиколката на лидера на „Атака” Волен Сидеров, хората споделят своите притеснения, че Бойко Борисов ще се върне на власт. Заместник-председателят на националистите коментира, че преди една година „Атака” е попречила на Борисов и затова правителството се негативи. Патриотите са настояли служебния премиер Владимир Райков да направи ревизия в правителството на ГЕРБ, но това не се случи. Чуколов критикува и новосъздадената коалиция, наречена Патриотичен блок на НФСБ и ВМРО, като припомни, че като депутат от ОДС при правителството на Иван Костов, Красимир Каракачанов излъчват участие в разписването на държавата и приемане на конвенция за защита на малцинствата, който е дал повод на Турция да претендира за малцинство в България. Чуколов заяви, че като лидерът на ВМРО наистина са водени преговорите за съставяне на националистически блок, но воеводите им са отговорили на техните